мама помощник. Я, виж колко много елхички станах. Идваме. Хайде. Дай да ги събереме. Чакайте сега, ние се снимаме. Филип помага на мама. Дръж ми. Да. Буклук. Сега ще го хвърлиме. Ела тук, не съм събирала. Филип, има още буклук. Виж колко много има. Дай. Кажи как се казва на буклук. Бокук. Айде. Колко е силен. Леле, колко е силен Филип. Войчо, мама. Кой ти го подари този мечо? Тати ли ти го подари? Много ли е хубав мечо? Тези хубав ли е мечо? Най-хубави. Удари си глава. Ще плаче ли? Голяма борба. Цункай го да не плаче, мамо. Цункай. Цункай го. Айде. Мой ни го заболя. Айде. Давай да ходим. Ето ти. Айде. Айде, няма ще им Маме! Измейте. Да, айде да ходим да папкаме. Айде, стига.